с добре дошли на арката. Круме, много тежък сезон приключва за тебе. Въпреки това, намери сили и застана на старта на заключителния кръг. Несъмнено Рали Твърдица е едно от най-вълнуващите състезания в националното първенство. Едно от състезанията, които така очакваме с нетърпение в края на сезона. Няма начин как да ги пропуснем наистина с последните сили. Ще се раздадем нацяло. Пожелавам успех на всички участници и нека радваме публиката. Благодаря ти. И към Петър само един бърз въпрос. Той отговаря на въпроси, когато на Крум е тежко. С колата имахте много проблеми през сезона. Сега как е автомобил? Надяваме се да е добре и да се представим и ние добре, да зарадваме публиката. Успех! Олора и тим, Крум Дончев, Петър Йорданов. И така, с номер 2 на арката пристига екипажа Искър Маринов, Добромир Филипов, Гоила Автомоторспорт, Mitsubishi Lancer Evo 9. Тук ще помоля председател на Общинския съвет, господин Христо Сосеров, да дойде с националния флаг, за да изпратим екипажа с номер 2. Второ състезание от рали шампионата тази година, господин Маринов. Как се чувствате? Отлично! Рали Стари Столици го направихте съвсем скоро. Сега надявам се вече с новия за теб навигатор. Между другото да ви кажа, уважаеми приятели, че с Добромир Филипов те са тандем от Рали Стари Столици. Как се чувствате като екипаж? Идеално всичко е. Надяваме се да завършим успешно и това. Благодаря ти и ти пожелавам успех. Само един въпрос към Добромир Филипов. Свикнали с новия пилот, той е бивш картингист. Да, няма никакви проблеми. Много е адаптиран, всичко да е нормално и е добре. Благодаря ти и пожелавам успех на екипажа. Аплодисменти и успешен финал. Финалето екипажа на Марина Моторспорт и Тихомир Стратиев, Добри Борисов. Екипаж на Citroen C2 R2. Тази година на практика мисля, че второ участие за този тандем в България. Те карат румънския шампионат. Искам да помоля тук да заповяда вече с националния флаг, разбира се, заместник кмета на общината, господин Любомир Леонов. А аз през това време ще попитам Тихомир, как се чувстваш в България, след като толкова задълго напуснахте по време на състезателната програма, разбира се? Аз винаги ще обичам България, но как да ви кажа, малко е трудно да се обясни, като се кара навън, като се види хората колко са по-напред от нас в техническо, материално и всяко състояние. Но все пак, надявам се тук да стане добро състезание. Винаги съм обичал Твърдица и Твърдишкия Балкан. Мисля, че тук са едни от най-интересните трасета в България. И пожелавам на всички успехи да се видим на финала. Благодаря ти. Само един въпрос към господин Борисов. Вие как видяхте тази година шампионата на Румъния, сравнен с български? Много по-динамичен, много по-жив. Хората правят много достъпни състезания за публиката, така че да е атрактивно за публиката и мисля, че това е най-голямото им предимство. Смятам, че организаторите тук ще направят възможното публиката, както и сега да е близо до вас. Нещо към тях, към зрителите? Зрителите нека да проявят добро разбиране към спорта и да бъдат целеутайни и да се наслаждават просто на състезанието и на емоциите. Благодаря ти, успех на екипажа на Марина Моторспорт. Да ти пожелаем успешен финал. Това са Тихомир Стратиев, Добри Борисов. Дами и господа, сега искам да помоля Сливен да заповяда, защото тук настава Гвоздейков, Петър Сивов, АСК Еврокон Рали Тим. Георги, бързам да ти задам въпрос преди да се изляза от автомобила. Имам някакъв спомен, не знам дали ще го потвърдиш, но това състезание като че ли започна заради тебе. Не точно, може би аз съм причината то да го има. Пожелавам на всички успехи, благодаря на всички, които дойдоха, въпреки трудните моменти, в които се намира автомобилния спорт. Виждате само 20 състезатели, а в началото бяха на 40. Пожелавам всички на много успех
и всички живи и здрави на финала. Благодаря, господин Гвоздейков. Сега към господин Силов. Само един бърз въпрос. Успяхте ли да се сработите? За мен не е проблем. Георги е бърз. Домашното му състезание ще се постарае да даде всичко от себе си. Аз също. Надявам се на добър успех. Благодаря ти и успехи на теб. Един от най-опитните български копилоти Петър Силов. Бил е копилот на много от асовете в България и на настоящия шампион, включително Димитър Илиев. Уважаеми госпожи и господа, силно ви пожелаем успешен финал. Колева, заместник мет аз ще посрещна на арката екипажа на БГ Рали Тим Емил Денев, Богомил Ненов. Господин Денев, един много сериозен сезон приключвате, но и много тежък от финансова гледна точка. Как видяхте сезон 2011 в българския рали шампионат? Може би най-трудният сезон, както за мен, така и за останалите колеги, но щом сме тук на финала на годишното автомобилно състезание, мисля, че всичко е наред. Нещо към публиката в Твърдица? Това е най-прекрасната публика. Поздравявам! Благодаря. Нено Денев, да му пожелавам успех. А към господин Ненов, само един въпрос. Надявам се, че ще радвате публиката в Твърдица. Какви са очакванията ви за крайното класиране? Имате реални шансове да се преборите за челото в генералното класиране на шампионата? Първо трябва да запазиме колата и след това всичко останало. Благодаря. Успех, да се случат така нещата. И така да пожелаем успех на екипажа Емо Денев, Богомил Ненов. И сега е време да посрещнем екипажа Щилян Тенчев, Йордан Иванов, АЗК Булсин. Citroen CT. Тук мисля, че трябва да дойде вече с карирания флаг отново комисар Николай Гечев. Съм си записал, надявам се, че... извинете, господин Златев бях пропуснал. Златев и така. Щилян, радвам се да те видя на старта на това състезание. Чувстваш се на своя територия, надявам се? Благодаря, да. Как видяхте описването на скоростните етапи, как ти се видяха в добро състояние ли са пътищата на Твърдишкия Балкан? Смятам, че са добри. Ще дадем всичко от себе си. Пожелавам ти успех. Сега към навигатора, разбира се, имаш ли нещо, с което си пристрастен към това състезание? От колко време сте тандем с Щилян? От 2 години. Имаш ли така някаква нагласа за крайното подреждане, къде бихте се... да се пита, Щилян се смее тук. Господин Йорданов ще ни каже обаче. Лично на мене отсечките не ми харесват. Това, че не ти харесват отсечките, обаче е вече твое мнение. Сега ще внимавате, това ти е мисълта, разбрах, но в крайна сметка, къде смяташ, че ви е най-силен автомобил? На коя от трите скоростни отсечки? Утре не говорим за днешния специален етап. Гаро Чумен. Втората скоростна отсечка, тя е реално наистина много технична. Пожелавам успех на екипажа, да се надяваме да ги видим на финала утре по това време тук при нас. Аплодисменти за екипажа на АЗК Булсин, Щилян Тенчев, Йордан Йорданов. А сега единствената дама пилот и нейният навигатор.